Я да видим, те са EO3 лампа. На 34 его. Колко му дава 36 мА? 36 ли? Да. Его. На 50, 30, 35 е тук, 36 его. И преднапрежението се оказва 0. Какво ще рече? Я да го измерим с мултицета. Значи 0,3 волта. Нула 6 волта. Е възможно ли да има толкова по-малко? Да, възможно. Значи тук ще го напиша.